дошла, чадо мое. Аз съм Бетюфлек. Бошке, ти ли си, ма Бошке? Аз съм, бе. Ама аплодирайте тая свята жена. Здравейте, Бетюфлеци! Бошке, сега Бекъма като стане президент, Ох, дай Боже, дай ще Боже. трябва да една църква да построи в твоя памет. Разбира се. И на твое име да кръсти Света Бошка. Дай малко там. А отгоре вместо кръст да дори 3 камби. Ей, хитър си, бе! Знаеш си как да се харесаш на женичките. Значи, остай сега. Дошла съм за друго, искам тук да се изповядам. О, Бошке, не дей така. Изповедта бе, това е едно интимно деяние. Не е редно тук на площада при толкова много хора малко. Що да не е редно, бе? Това са хората на Жорито, бе. Нали ще го изберете, бе, Тюфлеце? Разбира съм, бе! Ма това са мои хора, бе! Хич не ми дреби на камбата, тук че ще правя интимни деяния аз пред тях. Моля ти Щом се. не ти дреби на камбата, давай, Бошке, Моля ти слушам. се, почва има. Значи, знаеш, че като малък Жорито не беше много... Умен. Убихта, бе, Тюфлек! Не беше подготвено за живота детето. И аз така казвам. 3 години кара 5-ти клас. Един даскал по математика се беше заял и не го пуска и това си е, бе. И аз както си е редно, нали отидох. Да поговориш с човека. Да, бе, да го навра на кучнов азбука. Обаче да ви кажа не можах, като го видех. То младо, хубаво, като сълза. Той даскалчето и като тръгна един хормон, и го изчаластрих. Грях ли е, бе, прицаки? Бошке, Бошке. О, моля ти се, като вземеш тъй да ми се гъниш като сушена камба, веднага да разбрах. Айде, кажи сега, моля ти се, грях ли е, бе? Бошке, направила си го за детето. Не е грях, Бошке. Чувате ли, бе? Целувай ръка, целувай ръка. Не е грях. Свята жена, казвам ви. Ма чакайте, че това не е всичкото. Още? И да, защото аз после учителя по биология хич не го харесваше. Така. По химия и той, Така. по изобразително изкуство. При директора ходи ли? Ходих всеки вторник. Сряда бех при кварталния. Грях ли е, бе, прицаки? Ми трудно детство имаше детето, бе. Грях ми. Моля ти се, не ми се Аз ти предлагам, Бошке, да броим. Добре, бе, Пък добре. да видим. Добре, моля ти се, взима и бавно съди, не дей бърза. Решавай, моля ти се, че ми е много важно. Стигат ли? Бошке, на ръба си. Колко, бе, колко искаш, бе? Ми да още 100. 200. Айде, имай, моля ти се, айде. 200. Ех, че си чуфлеките, ма се разоря. Готово, Бошке, що ме за детето. Не е грях, Господ ми е свидетел. Целувай ръка. Чакай, бе, спри се, бе, Тюфлек. Ама да ви кажа, после Жорито, като го взеха в Шлосер Перник, футболния отбор, този треньора хич не го харесваше, бе. Чакай. Да. Ай, пиши сега. Казвай. Спонсорите не го харесваха. Треньора. Добави, момчетата от отбора хич не го харесваха. И там ходи. С резервите. Да, с резервите барабар. С агитката голям зор видех, бе. То беше голямо чаластрени. Агитката? Агитката. Аз Жорито затова не го дадах да тренира в Левски, защото много голяма агитка, бе. Аз ще се разчекна. А тук бяха 200-300 души. 200-300 души, деца вика, дала си по 2-300 лева и деца вика, мила си ги по един път, айде! Не бе. Виж какво, вземи 1000, защото по няколко пъти ги минах. Те много несговорчиви бяха тия, бе. Взимай, моля ти се. Бог е милостив, Бошке, ама дай още Ех, 400-500. Той е милостив, ма аз се разоря, бе. Няма, Бошке, няма. Взимай, моля ти За се. детето, що ме благо е. Ай, целувай ръка, бе. Така да искам, бе. Чакай малко, не се нахвърлече. Сега имам големи притеснения да ви кажа. Ако Жорито го изберете за президент, аз... Сега ако от другите партии вземат да не го харесват... Чакай, Бошке.
Ще подготвя работата, казвайте. Ще трябва да ходя. Пиши там, добави чуждестранни делегации, ще има. Чуждестранни делегации. Евросъюза, дори. Целият ли? Целия слагай да ми е сигурно. Швейцария да прибавим ли? Давай, ООН-то. Така, ООН. Слагай, бе, слагай. Така. И дори и третия свят за всеки случай. Ето и третия свят. Така. И Бошки, то само пингвините останаха. И колко ми излиза тотала, бе? Бошки, за благото на България, тотално. Много ти голям тотала, бе. Ама що ме за детето ще давам? Това е тежка е съдбата на президентската майка. Момче, влез с притесненията ми, бе. Айде, взимай, моля ти се, опрощавай. Това са щипър ли, Бошки? Да. Бошки! Бъди спокойна, Бошки! Упростено ти е всичко, Бошки! Ох, улекна ми да ти кажа. Ма как няма ти улекнат твоите кръгове с храна, не ми тежат, Бошки? Големе, бе, големе.